Бързо! Добре, дошли в предното 3M предизвикателство, където днес ще поръчаме още една кутия от Deep Web. И съм с така, благодарим ви за цялата подкрепа и всички харесвания, хора, ще правим още по-брутални видеа в 3 часа през нощта. И нека започваме! Добре, вече поръчахме мистери бокса. Казаха ни, че до около 30 минути някъде ще дойде. А през това време ние ще починем малко в колата, хора, така че стойте на лице. Се надяваме, докато го боксваме, нищо лошо да ни се случи. Много е студено, хора, наистина. Мисля, че ще е нещо много брутално. Какво ли ще е той път? Вие видяхте ли колко голям ще е мистери бокса? Не, ние нямаме никаква идея, просто го поръчахме и не знаем, нямаше никакви изображения вътре. Интересно ме е човек сега. Беше поредният сайт, който ни изглежда по нормален начин. Те тия са най-яките сайтове. Една приятелка ми е писала. Големи професионалисти. Вот, какво беше това? Какво беше това? Чухте ли го, бе? Чухте ли това, бе, хора? Някакъв там, бягай, бе. Нещо за нещо... малко да щупи джама, хора. Какво? А, кутията, човек. А, това беше ли тук преди? Не, мисля, че с това удариха колата. Хора, как е възможно? Ние просто си почувахме за има, няма 2-3 минути и просто това нещо удари прозореца със всичка сила, едва да го щупи човек. Видяхте ли, ние просто се качихме в тази кола. Колата ми, т.е. и някой хвърли, той отиде на там някъде, нека да видя. Да, аз го видях да бяга на там. Мисля, че тръгна на там, хора, имам чувство, че го видях за част от секундата, но не знам дали е истина. Е, сега ще разберем. Не го виждам. Няма и следа от този, не го виждам. Това, което остави просто кутията, няма никакви следи, хора. Не мога да повярвам, че пристигна толкова бързо, би трябвало да пристигне в 3 часа, но... Добре, нека се успокоим малко да видим какво има вътре. Изглежда, че е ползвал кутия от телефон. Интересно. И евтин изолир банд. И сега ще видим какво има вътре. Колата ли ще го анбоксваме? Къде? Мяря в колата, то там ще е удобно. Аре, хора, че е малко по-топно. А, как го мяташ? Кой знае какво може? Там, щом така го удари, значи няма проблеми. Мяткаме. Не знае какво може да има. Така. Вътре. Сериозно, само един слой жълто тиксо. Ефтин изолир банд. А, изглежда, че е здрав обаче. Тая кутия не е ли от телефон, бе? Да бе, мисля, че от телефон. Какво е това? Хора, това е единственото нещо ли е в кутията? Сигурни ли сте? Не, остави го, може всеки да го е барал. Са тия наркотици. А, има SD карта. Какво? Свърнеш, че е SD карта. Да, да. Остави това, това остави SD това, карта. Геш, може да е всичко, може да е наркотично вещество, бе? Оставете го. Оставете го. Не искам такива рачи в колата. Някакви наркотици тук. А, стига, напълниме колата с бяло. Нещо не е. Дали го фърлихме? Добре. Хайде да сложим тази SD карта. Няма нищо друго в кутията. Смисъл, остана само това гадно нещо, което беше вътре. И също така тази SD карта, която ще проверим след малко какво има в нея. Първия път беше по-интересен. Май да, но може да има нещо много интересно в тази SD карта. Какво? Може да има вирус да ни спържи телефоните. Или дори да. Компютъра кой, и всичко. Кой ще рискува да го отвори? Чакай бе, секунда. Окей, хора, свързахме карта с памет с телефона и ни се пусна ето това видео. Точно това нещо открихме в тази SD карта, хора. То е само едно и гледайте много внимателно, защото може да е нещо много потресаващо. Казвам координатите. Да, кедато за си. Това са координати, хора. Но гласа му е толкова гаден, че не се разбира. Това се уръвна. Това приличаше като едно на LSD. Това не е нормално. Да, и въобще не се разбираше. Това е толкова абсурдно, че чак е смешно. Сега ще се опитваме ли... Да, мисля, че са координати. Добре, няма. Ще се опитаме ли да ги запишем? Добре. Е, сега ще ги запиша. Добре. Ма дали са? Не, това не, знам. Това не мога да повярвам. Как е възможно човек да се случи такова нещо?
42, какво беше? 42, 457. Ще гледаме пак и пак и ще го запишем сигурно. Добре. Добре, хора. Окей, хора, написахме тези координати, които това нещо от клипа ни каза. И всъщност попаднахме на ето тази дестинация, хора. Ето точно тук. И сега ще проверим, ще отидем на това място и ще разберем какво има. Чета да е много далеко. Това е... Май, бая далеч. Община Бургас. Е, аз мисля, че се срещам къде. Това е много близо. Банево, Ветре. Това е доста по-близо, отколкото очаквахме, хора. Ами, я да я опътваме тогава. Добре. Ами... Супер. На колко минути пише, че? 17 минути. Супер. 17 минути. Еми, хора, айде да тръгваме тогава и да разберем какво има на това шибано място. Аре. Добре, хора, би трябвало след ето точно този завой да стигнем до нашата дестинация, където трябва да видим какво се случва. What the fuck? Глик. Хора, глик, само погледнете. Че да изгасим светлините. Така. Ето сградата май се вижда. Бе, май се откри нещо като сграда. Защо? Тук не заведи GPS и дискорд. Е, защо по това време? Това не е нормално, хора. А и пътят не е особено лесен за достигане. Не изглежда сякаш, че е използван този път скоро. Да, имам предвид, изобщо не е поддържан. Има вътре. Не знам, хора, но нямам добро усещане за това. Сградата е наполовина разрушена и не препоръчвам никой да идва до тази дестинация тук, защото може да е прекалено опасно, хора. Това е наистина, не знам как да обясня. Сега слизаме ли? Не, ще се замеля, какво ще правим? Страх ме е, но ще се наложи да слезем. Тъй като сме обещали на нашите зрители. Чай да обърна поне. Да сме готови да избягаме. Не, супер, супер страшно изглежда всичко това. И добре, сега пристигнахме тук. Точно така, хора, в момента пристигнахме на дестинацията, която изглежда много плашещо. Вие самите ще видите след малко за какво става дума. А сега нека проверим какво има вътре. Да, да изобрем. Тук е много тъмно. Аз си пуснах светкавицата още си от сега. Вижте. Тук е пълно с всякакви... Все едно е минало... Не знам, не мога да го опиша, хора. Готови ли сте? Хора, готови ли сте да влизаме вътре? Аз не съм. И аз не съм много готов, ама... Снимаме ли между другото? Снимаме ли? Снимаме, май. Добре. Да, снимаме. Да, нека влизаме, хора. От тук, май, ще е по-лесно да се влезе. О, хора, тук е плашещо. Фак. Страшничко е, да. Воу. Виждате ли колко много коридори и стаи има? Огромно е. Защо нам докараха тук, не знам. Я ви се представя, това е напълно изоставено тук. Хора, това може да се случи само на нас и то 3 часа през нощта. 3 през нощта. Само празни стаи. Тук какво би имало тук? Нищо няма да има. Не знам, но е супер. Ей, хора, вижте нещо, свети там. Вау! Хора, страх ме. Какво свети тук, бе? Хора, нещо свети във ъгълчето. Мога да хвана. Ехо. Какво е това, бе? Има някакъв човек тук. Ехо. Има някакъв човек тук, хора. Намерихме човек. Мисля, че ни разбира нашия език. Бомбинго хай. Май мисля, че не говори този език. Какво правиш тук, бе? Някакви звуци, но тук се снимам да се чуя.
Не те ли е страх? Не. Ще обикаляш ли с нас? Искаш да обикаляш с нас, да разучим останалата част от тази сграда. Нас малко ни е страх, защото и затова. Няма проблем. Аре. Добре, аре тогава да обикаляме заедно и да видим какво ни доведе всички до тук. Ама ти как се озова тук точно? Какъв стане? Този стане малко, давай да направи нещо. Хора, видяхте ли това? Видяхте ли това, хора? Някакъв ти просто минал от тук и препочава. Това не е нормално, хора, това не е нормално. Никога не правете това 3 часа през нощта, точно в тази дестинация, хора. Тук се случват нереални неща. Това моркови ли са? Бързо, вижте, хора. Това е морков ли? Да, това е морков. Че, защо? Защо морков? То се чи нагоре някъде. Вижте, още е пресен и перфектно разрязан. Вижте го, перфектно разрязан. Има стъргочина. Какво е това? Не знам, но има стъргочини. Ето тук пак. Има още следи, хора. Мисля, че това са като следи. Да, май е оставил следи. Кой остава следи от моркови за хора? Това не е нормално, не правете това в тези неща. Никога. Това е много странно. Никога не го правим още. Има още следи и още. Тук е лов. Ето, ето. Трябва да видим. Вижте, хора, има насякъде дървета залепнали по стените. Това нормално ли? Къде сте го виждали изобщо? Те даже не са пораснали на стените. Те не са пораснали, просто не мърдат. Те са като заковани, буквално. Това с пирони ли е направено? Очевидно. Вау, ползвали са пирони. Но защо? Защо ли да не са? Не такива са? Изглежда много постоянно. Усещам някакво присъствие. Може би като просто някаква лоша сила, хора, но може и да се втълпявам. Да се разберем това. Тук е трудно да се ходи даже. Нещо прибяга за част от секундата, не мога да разбера. Той беше супер бърз този. Това повече маркове. Още маркове. Просто маркове. Как миришат? Маркови. Нормално. Вижте тука, бе. Тука. Много морко. Ухапане. Вижте, там нещо се клати. Има нещо. Какво? Не знам, просто черна плата. Да, вижте това. Не. Това е Луча Борд. Стар Ренде. И моркове. Има. Хора, купаем се. Мога да се хвана на бас, че видях нещо в ъгъла. Ето там. В ъгъла? Ето там, още в първата врата в ляво хора. Виждали се също? Нали не съм се тълпил, хора? Вие не го ли видяхте? Аз мисля, че нищо не съм видял сега. Добре, нека да проверим тогава. Добре, какво става с... Защо не доведе тук? Не знам. Искате ли после да пробваме да ползваме този Ouija board? И също морковите може би да изядем, не знам. Това е храна. Тук мисля, че няма нищо. Не. Викаш, че видя някой. Може да се хвана на бас, че нещо мина. То просто се показа, ето така беше смеша, и тук е просто се показа, ето така. Просто е така направи. Не знам, може да се втълпяваш, не знам. Добре, какво правим сега? Аз предлагам да разберем тези предмети по-нататък, нещо да направим просто. Да ги вземем, може би. Да, може би да ги вземем. Окей, хора, решихме да вземем рендето и морковите. Но, нека да ви ги покажем по-добре предметите. Но...
Не, бяха тук. Нямаше ли моркови ренде тук? Точно така, имаше моркови ренде, там и мога да се закъпна тук. О, видяхте ли това? Той телефон ще освети, бе. Тук има стълби! Змии ли, бе? Не можем да минем. Абе да минем пак през сградата. Дайте пак да се кацим. Ама не, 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 не. Отдолу, отдолу. Ето тук, ето тук, ето тук. Бързо, намерихме друг хора. Това да е изход. О, не, това не е изход. Това определено не е изход. Чакайте, чакайте. От някакво прозорец да минем. Ей, там, виж, ей, там. Тук се забъркваме. Ето тук, хора, ето тук, ето тук ще минем. Не мога да повярвам всичко. Давай, давай. Не. Тази врата е отворена. Отворена ли? Добре. Ние отде бяхме тук, май. А, чакай, бе, защо ще бягаме нагоре? Аре, назаде. Аре, към някой изход. Да, хора, може да се крие все пак да е горе. Айде да намерим друг път просто. Айде, аре. Айде, не съм. Оттук ли, бе? Ето е колата. Добро там колата, хора, бързо. Да, ме отваря. Ключовете, ключовете. Ето, ето, ето. Да, пали, бе. Пали колата, пали колата. По-бързо. По-бързо, че може да е навсякъде. О, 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 о! Вижте, вижте, падам с тази сутина от тук! Ето тук, ето тук! Тръгай! Бързо, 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 бързо! Бързо! Не, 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 хора! Хора, смажете лайк бутона! Абонирайте беше за канала, моля ви! Абонирайте се за нашите канали, защото това беше брутално. А сега, нека да избягаме по-бързо. Споделете също в коментарите за вашите идеи, какви видеа да правим в 3 часа през нощта. И това беше всичко от наши. Инстаграмите са ни долу в описанието. Ще се видим следващия път. Точно така, до чуване! Чао тогава!